Когато сте в Бургас, елате в етнографския музей на улица Славянска, 69. Тук ще попаднете в атмосферата на едно отминало време, краят на 19 и началото на 20 век. Ще се запознаете с традиционната култура на югоизточна България. Празнично облекло на всички етнографски групи в Бургаски регион. Рупци, тронки, загорци, ваяци, каракачани. Метални и синчани накити, представени по различен начин. Ще научите повече за най-тайнственото явление в българската обредност – нестинарството. За уникалния обичай Еньова буля. Ще влезете в стаята с огнището и ще усетите духа на старите времена. Ще се докоснете до чудния свят на жената от Тракия в изложбата на регионалния етнографски музей Пловдив. Сред зеленината на двора ще отдъхнете в етнокафенето. Очакваме ви всеки ден от 10 до 18 часа. Мястото Славянска 69. Заповядайте!